Събрали сме се събрали все отбор юнаци, път да пътуваме, друм да друмуваме. През дългите нощи, през коледните пости. Стигнахме до бай Петрови порти. Рекохме, ще излезе лош човек, пак той излезе Божи човек, че ни дари добра дара, вид при вид кравай, на кравая сребро и злато. Речете, дружина, амин! Амин! Те с ръце деца вили то с кравай, от неделя на неделя булки да венчават, от година на година деца да кръщават. Колкото пясък в морето, толкова здраве в тази къща. Колкото звезди на небето, толкова с берекет да има. Речете, дружина, да бъде! Да бъде!